Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Roblox Granny. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още някакви мини игрички на Roblox или каквото и да било, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И също така може да използвате промокодът HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. А сега, приятно гледане! На здраве! Майка ти да ти каже, майка ти да смаже! И като каже на майка ти, че си сърмота! Стига толкова, моля те като него това. Ти чуваш ли ме, бе? Чувам те, айде влизай! Айде влизай! Се джойн гейн бързо! Джойнах де! Опитах се да се видя апгрейдите, ама ги нямаше. Виж бе то синия брат дявол. Някакъв арти бога! Той е богън. О, даскалото пак. Има го и братовчеда на Джак Спаро там, най-отдолу. И разбира се, автомобилен механик по средата. Така, монстър, имаме 14 минути да избягаме от даскалото. Айде! Брат, започвай да търсиш! Брат, аз да вляза повече, докато нямам дете. Ако нямаш деца! Няма да дете, няма да вляза. Ей, това е монстъра, завърши, няма влезе повече в даскалото. Нали ще ходиш да гласуваш, бе? Как няма влезе? Фак, да! Да, махаме Бойко. Да, да. Оле-ле, руска баба! Леле, взела емотиката от село! Се сатърли е това и секира. А, не, това е брат. Брат, само ти кажа, това е по-бързо от нас, май. Бягай! Стой, аз затварам аз. Аз искам да те убия. Акробара, чаря го взема. Този крак. Бързо, бързо, бързо. Брат, не мога да го взема! Не мога да го взема! Давай, ще я затворя след тебе, не се обръщай. Беги, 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 беги. Защо не можеш да го взема? Накъде, накъде? Ми напред. Окей, едната врата е отворена. Бягай, бягай, бягай. О, тя се чамборят, дай да ги ползваме за бейт. Чакай, аз отивам нататъка. Стой. Дано подгони тях. Окей, аз ще се опитвам да ти помагам. Давай, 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 отваряй. О! Не, след нас е, след нас е. Аз ще ги взем ключа. Таргет. Оле-ле. Стой, вземи дъската, монстър. Вземи дъската. Идва бабата. Вземи дъската. Браво. Взимам дъската. Сега какво ще правим тази дъска? Забравяй, как идваш насам. И ей, там горе трябва да я поставиш. А, тя е за да се качим, окей. Не за да се качим, а за да минем по нея. Така. Да, за да се качим върху шкафа, за да срежеш лентичката. Идва ли зад нас, я да видя. Или, все още е зад нас. Тук ли беш? Да. Не. Давай, остави я тук просто, остави я, идвай насам. Как се пуска? Вземи кроубара. Вземи кроубара. Стой, не го виждам. Ето го! Идвай! Монстре! Това се взима! Айде това, фърни боба. С кой бутон се взима за 10-ти път? По принцип със се, ама нещо не дава да се вземе кроубара. И на теб ли не ти даде? Ми да, клещите ги взеха, ама кроубара не ми даде. Значи няма да се измъкваме с кроубар. Не, то ще ни трябва в всички случаи, между другото. О, леле, ми честито. Ти карта ни трябва, стой са. Така ще. Аз ще отида да търся на друго място и се събираме в центъра, като намерим нещо. Добре, ама надявам се да не е тръгнал след мен. Не, след мен тръгна. Добре. Намерих резачка. Как? Аз имам резачка. А, това е картачка, извинявай. Чук! Васе! Ева да я разсеяш бързо. За да не на улица ли си? Да. Еми, рип монстър. Идвам! Чакай! Тука няма нищо, брат, в тази стая. Ебне ме! Влиза в стаята ми! А, ти влезе в стаята ли, бе? Да. Оле-ле. Чакай, чакай. Бавия там, бавия, бавия. Бавя я. Ще опитам да изкарам чукчето, че без чука не може да направим нищо. Така. Оставам тия клещи ето тук. Бързо. Така, влизам в... what? Монстре, къде е картачката? При мене! Защо е там? Моля те, помогни ми. Ема на вратата, ема на вратата. Чакай. Та пача налепи капани. Добре, добре, бавия там. Бавия, ние действаме. Ама на нас ти трябва това. Ти ли штракна в капана? Бързе, тя ще ме убие. Няма, няма, няма. Върти се в кръг. Е, сега ще дойм. Мас, бутна ме. Човек,
Как да... Добре, кажи ми как се пуска и с кое се взима. Кажи, защото не е със се. Пусна го върху капана и не се махна капанчето. С Е се взема. Не, не се пуска се. С кое се пуска? С десен бутон. Що не го пускаш и го взимаш с една бутонче, бе, брат? Еми не знам, брат. А, ето бе. Дай ми да го взема този кроубар. Така. Картачката е в стаята там. Аз още съм жив, но ме дигнеш. Ама... Чакай, се опитам. Аз ще умръсти, не ми умря. Умря, викаш. Трябва ни син ключ. И другия до мен умря, всички умряхме. Трябва ни ки карта и чук. Брат, бабата много кемпи. Имаме 10 минути. Ох, чукчето там ли беше? Я да има в туалетната. Не знам къде, ама си сам. А, ки карта. Зими. Аре бе, приятел. Не съм сам. Така. Защо не мога да спектейтвам? Не знам. Ела, приятел. Активирай там. Остана ни... ключ. И чукч. Ууу, бабуняк. Ей, сладур. Сладък. Сладка руска баба. Да, той идва от фитнеса, брат. А обръща не идва след вас. Беги. Абе, този какво си е заболва в главата, бе? Прилича на мелба, брат. Оле. Не знам. Така, надявам се бабата да не тръгне насам. Имам ваза за капаните й. Така. Гадна баба. Руска баба. Привличай ми. А, туалет от пушвач ли? Не, това е ваза. Брат, моля ти се, няма води насам. Тя подгони другия. Браво. Той бяга на другата страна. И е много по-бърз от нея. А, брат, от кога не може? От кога предметите левитират? От явно отскоро. Не, сега си брал лайката. Бързо. Ужас! Така, взех дрила. Идеално. Остава само чукчето и ключа. Ключа да си го виждал някъде. Нямам си идея. Бабо. Има и карта, кроубар и клещи на синята врата. На синята ключалка. Чакай, ние там сме отключили всичко. Не сте махнали дървото. Еми, трябва ни чук. А този чук... е някъде... Ето го! Тука е чука, добре. Имам чук. А къде е ключа? Кампи зад кутиите на синята ключалка. Има едни кутии високи и тя кампи зад тях. Така... има един проблем обаче. Ооо... нямам идея къде е ключа. Трябва ни син ключ. Моят човек жив ли е? Еми има някакъв черен, дето отива и прави нещо, ама няма нищо в ръцете си. Има някакъв със смокинг, де не е черен. Така. Значи сте трима. Нацепен, със смокинг и ти, робочи. Добре. Бабата, може би в банята. Там ли? Не. Мисля, че някой е бил в банята. Къде може да има син ключ? Никъде не видях. Освен в стаята, дето ти умря. Не, нямаш. Така. Добре. Почти може онзи, който е бил до мен, да спи. Точно. Един се опита да ме спаси, може да е бил с ключа. А, уби човека с смокинга. Олеле, това наше е много зле. Така. Ще отида да резна. Ау. Този какво носи? Нищо не носи. Брат ми! Айде да намериш ключ, моля ти се. Така. Дай да срежем това. Всичко отключено! Остана ни само ключ! Един единствен ключ ни остана! Ми ходи по разгледа и... Така... Тука? Не? Този нощ не... Този май носи нещо? Какво носиш? Нищо! Брат! Носи само мускул. Отворихме абсолютно всичко, само ключа ни трябва! Знаеш ли, че един път е и така? О, този че смокинга е дигнат. Един път е и така, снимах, направих всичко,
и не съм видял ключа, а е бил пред очите ми, човек. После го гледах, докато оправях клипа. Еми, аз гледам бабата как обикаля и тя не е виждала ключа. Като тук няма нищо, няма нищо. Сега ще бъде на най-тъпото място този ключ, сигурен съм. Та по-проста от бич, брат. А по-интересното е, че не съм открил нито синя, нито червения. Те са два. Може би няма вече ключове и трябва нещо друго да се направи. Не, ключ ни трябва, виж. Не ти ли трябва ки карта? Ключи ми не знам. Може би е в някой от шкафчетата. Училищните. Това правя, проверявам. Чай ще вляза в твоята стая. Тя в момента е в банята. Няма нищо. По принцип по шкафовете няма. Отива към центъра, не връща се в банята. Не, излизай до тук, защо всички се напичихме? Това е най-голямата тъпотия. Кампи между банята и тунела. Така... Две картачка. 4 минути, 4 минути! Аз съм на много зор. Към центъра е тръгнала. Кампи на вратата. Тук ключ няма. Към синия ключ. Пич, не върви след мен, не върви след мен, търсете ключ. Ключ ни трябва. Оглеждам всяко ъгълче. Намерих синия ключ! Какъв ни трябваше? Син ли? Син, няма, тя кампи на синята врата. Ще изкампя с нея главата. Гадна баба. В центъра е, мога да миниш. Добре. Ама не минава в центъра. Ето. И тримата сте заедно. Айде, момчета, ще ви измъкна, ще ви спася! Аз съм вашият спасител! А ти си към червеното тръгнал. Знам, ще заобиколя, няма как да мина оттам. Не, вие я бихте, та баба е по-просто от няма. Колко човека успя да убия, бе? Доста си уби. Трима май. Така. Тая още ли е зад нас, нямам никаква идея. Аз говоря на нос. Не знам. Айде, момчета, давайте! А този има! Минахте го. Този какво има на главата? Някакво американско знаме. Оле. Американски. Ей, не съм играл играта от няколко месеца и пак аз направих всичко. Бабата се отказа. Ой, ми ще се откажете! Не става за учителка! Така, отключваме! И свободни сте междучасия! Айде на голямо междучасия! Удри! Вау! От толкова време не бях играл, аз се справих. Невероятно! Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!